Стой! Трябваше ето го! Хейзъл не е при нас, бе. Абе, при нас е, бе. Ето, ми те да знам, защото съм мутирал. Защо си така мутирал, че съм си направила? Интровизирайте. Вафлянто човече, бе. Да интровизирам? Добре. Ай, начал. Там ли съм минал? Айде. Прибих се като кучи. Като кучи. Трябва да е мой бог, някой друг не е. Не, там не. Ой, не отявам с ръка. Да, между другото. Кой става тук? You're a wizard, Harry. Буги! Сега ще ви покажа късмета на начинаещия апдейст. А той Файс не знае, че е Хари Потър от Грифиндор, така че не казва и Уизард. Айде! Колко 4 удара си? Знаете ли... Кой е най-добрият на Go Fight Friends? Пидори! Неки чест! Със сигурност не е... Късмета на сигурност не е Хеван! Да, между другото. Кой е този Хеван бул, бе? Той е някакъв много слаб на Go Fight Your Friends, сигурно. Штой! Някой ще измисли тъпия облак. Какъв облак, бе? Няма облак за този път, бе. Айде! Ето път го вкарах, бе. Айде! Hole in one! Hole in one! Ай! Ай! Не! Къде съм аз, изда? Как Hole in one, бе? Бой си! Тежко слаб, бе, дедо. Тук казвам скилс. Ара, някъде измислил бога. Няма облак, бе. Който печели, пише описанията на клиповете на видеочовеците. Ааа, толкова е турно. Не, няма облак, бе. Скучно. Как ще е скучно е това на някото, но това мисля, че хората. Видяхте ли това кифтенце как се върташе? Не, бе, то да. Опа, кой не е удобно? Аз пак продавам тъмна или ако искам. Ааа, сега така много фейли решим. Да, между другото. Are you ready? Ой, къде отидат? Оу, Ники, че бърне тя половината мап. Да? Къде трябва се отидат? Къде трябва се отидат? Ой, бой! А, ай се соли. През бисквитката. Абе, не им казва, бе? Съжалявам. Ти против нас ли играеш? Как е това нещо? Аз играя само за себе си. Да, за това им подказваш, а? Изи, пизи. О, красота. От 300 метра. Аре, бе, казвай такъв е блога, бе. Аре, първите двама имат право да пуснат по един пост от Твитъра на другите загубиха. Айде, Твитъра. Айде, Твитъровиц! Ще си направи. Твитър! Ще има фалоу дизайн. Бъдният Твитър във Фейсбук. Добре. Don't forget to follow that Twitter. My friend. Ой, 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 ой. Дай му е, hole in one, hole in one, yes, baby! So feeling good, mate. Hole in one. Get spec. Get spec. Get spec. Spec. Ой. Ой. Давай. Как направи hole in one, бързо? Просто съм твърде добър за тази видеоигра. Ай. Къде е Никиче? Той ли? О, Никиче на зарядка. Easy. 7-8 удара Никиче още. Не можеш Никиче. Нищо така, но няма масечено. Штоинг. Штоинг. И пак последен излязах на второ място. О май гот, аз съм на последно място, това не ми харесва. Са тия порти, са тия порти към рая. Това е много трики място, мамка. Hole in one, hole in one, айде му, дай му hole in one. Е, hole in two, hole in two, добре. Hole in two. Стигаме! Hole in two, дами и господа. Ето го е. Пар. Кой е спитето ме, физето? Опа! Не ми харесвам видеоиграта. Аз сещам, че Файси тази игра ще загуби. Куе, леко бе! Това ще ще да мине ниско на тополите. И наравно сме... Не, Ники, че ме води с едно. А, Хелан, какво правиш? Бойс! Аз съм най-добрия, бе. Енгърл. Наравно сме, как може сме наравно? Не е хубаво. Щой? Чак ме срам, че съм толкова сега. Штунк! За те жилета, бе, човекс! Да малко hole in one да го направим пак, бе. Е, ти си ги играла, те сте ги играла. Не съм ги играла, глупости. А, hole in two! Даже топката ти опитена. Hole in two, дами господа. Даже топката ми е яка. Hole in three, дами. Вашите топки са гадни. Вау! Скамас. Скамас. Аз ще направя, че съм добър на видео играта. За топки се говориш. Били не лоши топките, брат. Това е истината. Аз си ги харесвам. Аз си ги харесвам, ти колко топки имаш. Яда на експеримент. Тежка... Къде е холето? Аха, ето го холето. Ей го. Холе! Това е прекалено лесно. Не се слуша това. Къде отивам така? Абе, аз къде отидох, бе? Къде отидох? Аха, виждам къде е. Виждам къде е флага, драги дами и приятели.
Стоинг. Стоинг. Ой! Я ви Микича, Микича трябва фейла. Красота, красота. А, не, я ще да. Подарай, Микич. Тримай. Изи. Пизи. А, четири. Изравнали. Аз съм най-добре на видеоиграта. Аз с два или с трудъра го направих. Стига, бе. Аз съм една точка зад вас, ли? Последно място. Аре, филмете, бе. Маги. А, трябва да минем през попнята. Абе, тя играла, тя ги знае нивата, бе. Как съм играла, бе? Не съм играла никога. Ще как лъже. О, ма. Тренираш, нали? Тренираш? Е, костана е. Не му дадох макс пауър, костана. Брейн пауър. Не! Аз му се че трябва падна. Не, но и също място паднахме. Паднах 10 пъти от там. Това не е готино, бе. Тук предсакахме жестоко работата. Аха. Перфекшън. Красота. Окей, окей. Ома га. Перфекшън. Хоин, то ли направи Нико Манчо? Не. Ау, майко мила! Стой! Много слабо. О, разгиде. А, не. Аз 5 направих, год даме. Аз 3. Или 6. Стига, бе! Нече отляво е... Физенце, нече нещо ме отляво мини на врат. Хева се бори с поклят още. При! Аре, Хеване, изтърваш тук влака, бе, брат. Стига, бе! Ало, отляво мини ти, бе. Тук елегантно трябва да се случи. Ало, не така, бе. Тук е по-лесно. Never gonna give you up. О, о! Между другото, гледайте, можете да светите. Хиване е най-слабия на видеоиграта, не че нещо обаче. Аз ви казах, че... тя гледайте как светя. Само 10 удара ми от нея. Еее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 ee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 
по-забавно. Ти после не била играла играта. Аз маличко само. Тя е читърка. Аз маличко само, обаче... Предпостана. Не беше хумс. No, fuck you game! О, тук ще има Hole in Tomei, а не? Бойс. Видай, почва по някакъв як начин и след това всичко се прецаква. Какво става? О, красота! Просто професионали. Бега от мене, ескъл тука. Там отгоре ли е пътя? Да, да, отгоре, иди отгоре. Е, тук, само обратно. Е, отгоре имаш път, год, Давид. Ето, що е? Стой! Yes! Ари, бе, виж го къде е да правя. Еми, аз съм Hole in 2. Тежки скамази. Аз съм Hole in 7. Пак ли съм на последно място, бе? Аре, стига, бе. Аз съм пак на последно място. Разочарование, дами господа. Има ли штонки, а? Тежко. Има штонки, силно, силно така силно трябва да играете. Оп, оп, влезнах пак. Така съм тия, Никич. Пак вкарат първия път, бе. Моля! Глед, Никич, че играе по тя, но аз съм сигурен. Това пръцкане, бе. Професионализъм. Мисля, че Никича на следващото ново ще направи 14 максимум. Аз мисля, че Никича го играл преди лъже. Ето, това е ясно. Той се го признава. Той цял е само гол вчера. Давайте, не знаеш. Памик, трябваше да се научи. Ама как? Само това е капа. Там ли е, Хелани? Да му давам ли да фуен челатас? Или да фуен падатас? Не. Аз няма да казвам. Айде, дай, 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 аре, бе. Hole in 2. Охо, къде прелете? И после не ги е играла нивата. Штоинг! Штоинг! Просто съм добра. Тежко. Иска да кажеш просто читърка. Ника, че още един... Еми, Hole in 5. Изи скин. Hole in 3? Аре, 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 това е Hole in 4, една точка само. Не декал ни, бе, хевам бул. Аре, чувствам се добър на видеоиграта. Айде, тиско хубаво. Тежко го изразка. С 8 на води. Да бик, кахуна. Идвам. А, няма с разрен тебе, брат. Той тук. Я дай стреле ти пари да видя на къде да ходя. Ето е така. Фрррр. Фрррр. Ако се чуй, фрррр. Не става. Фрррр. Много важно. Има скамазен удар, много внимателно трябва да стане. Лекичко, да. Това нещо. О, изфърли ме. Много леко трябва. Е така. Hole in 10, хора, Hole in 10. Ай, Hole in 10 има тук, да. Добре, как е да ти пикам, а? На четвъртия удар, yes, е. Я бе, Никича, Никича, трябва да фейлва, Никича. Yes, Никич, правай. Давай, Никич, още можеш да фейлваш. Ай, на страйк 4. Никич! Стой! Айде, още. Оп, това беше лесно. Къде е Никича? А, така, да, още един път. Ага, да. Още един път. Ей, как кълнат на...
Нищо, може си поздравиш с три хора. Как бе, водиш само светове? Не. О, тук има пупня. Тук е изрезка. Тежка, као, тежка. Горе ли е пътя? Ако го направиш достатъчно прецизно, има шанс. А, не знаем, дидо. Е, виж сега как ще го направи така с обратното. Нали, не искаш да подсказвам. Пой, за малко да го вкарам от първия път. Фак, без маска, без нищо. Ко се хилиже? Не знаеш, че на голф топките са слагат ини специални? Не знам, аз на друго какво слагам. Аре, давайте, аре. Хо-хо-хо-хо-хо. Пет. Как ще го вкарате? Аз съм пар. Не, точно накрая ли се лакам? Ти началници са много лесни, да? Това не е на зад места. Не, че показа. Пробва да пускам аз пътя. Вау. На къде е пътя? How do you do, boy? Ой. How about that? Коя такова е? Трябва, там обаче трябва много скамазно. Трябва по-легал. Сериозно ли? О, бейби. Как го направихте, бе? Саме минахте тежко. Чай сега, не отиваш на грешното. На правилното е... Номер едно е правилното, хора, номер едно. Не ми е лошо. Аз тук вече се... Вече ме минахте с 3000 точки. Глей. Спри. Стига, бе! Спри. Номер едно е правилното, момичета. Номер едно. Стига, бе! Не ми е лошо. Йоване, кажи им, че е номер едно правилното. Нали казах, бе, правилното. А, така. Искам да гледам Никича. Колко ми изкарава? Не, сериозно ли? С 300 зора се качих. Абе, сериозно ли избра номер едно? Аз не гледах кое, просто дах на аз даже не мога да се кача, моля. Поне да ще... Стигаме! Поне да съм трети. Никич, как го правиш, бе? Как да го вкарам, бе? Номер две, брат. Аз падам обратно между другото. Айде. Ай, номер две, брат. Тук загина, Никич. Гледай сега. Штройнк! Глей са, елегантно. Виждаш ли? Върза си, върза. С прецизност. Моля! Аута в работи! Хейзъл, ко правиш, бе? Хейзъл! Топчето ми не спира! Хейзъл, играва тук 100 часа. Има 100 часа на тая игра в Steam, аз сега я проверих. Скъм аз? Ама не на тази игра. Не на тази карта. Стоинк? Сега за първ път я виждам. Аз съм първи! Аз съм първи! Уе, бейби! Feels good, man! Аре са, едно или две? Но е, че едно. Ама всички чакаме да им физят, дали ще се предсак. И всички даваме в другото. Уе, бейби! Feels good, man! Пар, супер. Ооо! Хоуин, ту ли си? Да, ту строкър. Аре бе, дидо, аре бе, Никол, че рък фейлни два три пъти още. Няма да фейлва ми бе, булче. Еми хубаво, аз да водя с супер много. Една точка бе, една точка. Защо винаги съм последен бе, защо бе? Ти дърво там ли трябва цели, ме? О, вау. Файс е нашия скаут. Бета тестър. Своя защита ще ти кажа, че току-що направих най-епичното нещо ever. Не сме при тебе, бе, брат, не знам къде. Не знам къде трябва да ходим, обаче. Аха, много епично. I see the hole, but... Къде е тоя хол? Чак там ли е? Чак там. Какво стана, бе? Де, знам. А ние се бъгнахме. А не е тука. Какво направихме, бе, хора? Ние се бъгнаха. Да. О, аз намерих къде трябва ходим. Не, фак! Леле, майко! Тук някаква скамърна. Да, бе, спада. Оста, бе! Къде, бе? Бях толкова близко, бе. Стига, бе! Ари, мама ти мръсна, бе! Къде, до кога, до къде ще поскачам да му се научи? Ой, се, ой, бейби, ой, е. Хева, не натам, не им показвай къде е пътя. Аз го разбрах, къде. Що? Хеза, бе, тя е. Никче, сгоря тежко, май. Сгоря майка. Какво злорадството е? Какво правиш так? На пеката не искаш да ходиш, бе? Чакай. Ти се подиграваш в началото, че много сме били слаби.
Виж брат на съдбата. Колко са? 12 удара ли са? Е, тежка пустия. Да. Не, нищо, поне фай се по-назад. Хеван, говоря с 4. Моля. Две дупки. Е, са правят два пъти хора. Лани и Изи Скинс. Пубе! Как пуле? Еее... Елегантно се правят тук. Елегантен скамази. А, само елегантно не е. В кълта ли паднахте без скамази? Аха. Аре, спри бе! Как? This is hard, boys. Hard, but not enough. Аре, бе! А, Хемане, къде? Мина ли го? А, не си. Мина ли го, да. Стой! Не, бе! О, я, бебе, файнале. Файнале. Ма то отсреща ли? Нямам никаква идея, предсаках всичко, повръщаш се. Къде е това? Къде е края? Давайте! Леле, какви са тези мапове, какви игри ме карахте да си купувам да играя? Аз минах по Шано, фамилията ми на Шано пътя. Хеван, къде е ало Хеване? Вай на 10-ти удар, Хеван, супер. Тежки Шана живат. Тежко Шано. Това, защото той сега ми се подиграваше сега. Да, така става. Аз никой цял се подиграва. О, ние сме равни. Ние сме равни. О, със всичко се решава в момента. Да, съм със 100 точки, айде с камаз такъв. I'll do it. First! Айде. Пачинг! Бъй, читах играта. Къде отидах? Ко стана? Читах играта. Леле. Вързаме. Кой ма следва? Не ма следва и тя. Ой, на мен ми върза. Хало. Мене ми виждам, това е много хубаво. Ой, сега е тук интересно това видим. 3, 2, 1, трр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 рrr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 r
стана. Мале! Ааа, беби! Не, стой! Трябваше бе, точно на пътя страйкин 3. Кой като мене? Най-добре на видео играта. По-добре на видео играта. Прис. А така, да, убий го. Я го. Я не мога. Фак. Минатно отгоре. Аре, спойни се, бе. Колко елегантен щойк. Моля, аз съм първи. О, победителя, дидо ти, драги дами и господа на вашите екрани. Ники Чифел, не тежко е. Аз просто не искам да съм последен. Вярвам в душата на картите, гледаш се. Целиш топката. Вярвай в душата на картите. Штойнк! Ти си на пет удара. Иде! Благодаря, моля посетете Twitter на Никича, ще бъде много забавно. Абе да, море са. Другите хора, дед. Абе, добре, това тук е те да ти върже на пупня. Тя ден колко опита ще направи. Е, браво, о, ето го. От 69-я път е, от 8-я. Плюс още един. Кой е издовинър? Дидори е издовинър. Аз съм на последно място, моля. Кой е харесал, щупете балоните на хората. Щупете лайк, бутон, сабскрайб. С ваше се следващия път. Чао!